Oi, oi, oi. Кресам, според вас? Да, повечето от вас сигурно познаха. Аз съм в EvoCraft. Това е Storage Room-а ми. И реших все пак да играя отново в сървъра, въпреки че не играя кой знае колко много. Но, така, по-редовен съм от преди. И поработих малко върху фермичките, но още са в доста начален стадий. Ето ги. Фермичка за дини. Там е за тикви. И автоматично, в смисъл, всяко бутон ще се отговаря за самата фермичка. Мислех да ги направя да се обират с един бутон, обаче някакси, няма кефши идеята. Реших да го направя всяка лихичка с само бутонче. Просто така изглежда по-симетрично, някакси. И съответно и тиквите се обират по същия начин. Ето ги и тях. На два етажа и като натисна всички бутони. Фермички като фермички. Това е горе-долу ми отне двете фермички по общо един ден, май да ги правя, тъй като не играя много дълго време в сървъра. Енчанти, дай го махна това, че ме дразня. Енчанти, да, хубави са ми предметите, в смисъл тези, с които използвам в момента. Реших да се енчант на нещо хубаво. Да не играя с ние железни. И тук си поукрасих доста. Сложих дравчета, тревичка, лампи такива улични. Направих си едно езерце тук пред къщата. И ще сложа и други видове дървета, но проблемът ми е, че в момента саплинги нямам. Ама, като кажа нямам, значи абсолютно никакви саплинги, т.е. имам някакви там, ама те са един-два. И повечето са ми ето такива от това обикновеното дърво. Те съм тук. Я сляза до мината. Че трябваше. Има една майнкарт. Една ключка изпусната долу и трябва да се я върна. И мисля. Всъщност не мисля. Все още не съм решил точно кой ще правя. Опа, опа, не се качвай. И мисля, че трябва да се започне поредица тук, обаче не съм много сигурен дали ще го правя. В момента търся за слаймове, обаче явно няма, тъй като това е в слаймчънк. И аз реално копая в тази мина, но след това си запушвам входът. В момента обаче нямам силк тъч. Ако имам стон тук, да, ама нямам. Иначе отзад има едни дълги тунели, където си копая. Обаче си ги запечатвам след това. Мислях да ги правя с бутони, да се отваря вратата, т.е. като натисна бутони, да ми се отваря тая вратичка и да ходя да си купая. Обаче си помислих, че няма нужда. Но мога и да го направя. Да не го запушвам всеки път, като минавам. И сега трябва да се кача пак догоре. Едната количка тук. Другата тук. Тук доста промени ще има с времето, тъй като това е едно като островче. Нямам мап, за да ви покажа, но всъщност е остров. От всички страни е оградено с вода. И ще го цивилизовам. Насякъде ще направя улици, фермички, там, ау, всичко за което сетите. Това е фермичката за моркови, импровизирана, да имам откъде да ям нещо. Ами, май, това ще е. Оцеляване в купчета. Снимах един епизод, но се предсака маниката, т.е. клипа. И сега се оказва, че съм с един епизод напред, така че ако даря аз, не ако ми, аз ще снимам. Следващия епизод ще видите доста, че съм напреднал, тъй като реално ще пропуснете един епизод. Ето ми ги ценните неща, не са кой знае колко много. Тук, тук, тук. Храната трябваше да се оставя. И тиквичарите. Имам кирки такива хубави, с които си копая. Форчанка.
Сюктъч чинце, малко сюктъкче. Сюктъкче, добре. Лойка. И още една форчънка се енчантнах. Тук тайният вход. Най-тайния. Който долу също се сложих бутонче да се затваря. И тук всъщност са ми книжките. Тия са подаръците от Коледа, там пожеланията. И тук са ми всички книжки, които трябва да се обединявам там, когато ще ги правя. Тук са ми пожеланията. Това е от Кептън Флейм, който може... Не, няма. Мислех да го каня в този епизод, да снимам с него, обаче нещо не го намерих в Skype. Това е от Evil Side. И сега епичното... епичния поздрав от Boeing. Ай, радвай там. Envy остая, както казваме, с Captain Flame. Всъщност, долу спа. Тук си имам нещо като мазенце. И тук са ми леглата. Уха, тук е светло. Без да има торчове. Яко. Обаче не е как се получи. Ами, май така. Това ми е тайното входче, което всички го знаят и не е тайно. Обаче съм го направил просто, защото е яко. Нямам какво да ви показвам друго. Днес мислех да снимам направо... Имам доста дърво. Днес мислех направо да снимам епизод оцеляване. Но... Нямам време. Всъщност, понеже в момента... Така свършва вече срокът и съм решил малко да си поуправя оценките, че имам няколко двойчици. Ай, няколко. Бая са. За оправяне. И съм решил, че трябва да ги оправя. Поне на тройки. Еми, това трябваше да е в този епизод. В момента в сервера е NirvanBG, който всъщност също е от Бургас. Охо, 10 яйца. Какво правите ви, бе? Я да се размножа и кокошките. Полшенки трябва да се направя. Ето виждате, на мен трябва да и такива тия саплинги, белите дървета и от джунглата, обаче точно такива пък нямам, за да се сложа горе. За декорация. Но ще го направи това. Гладни ли сте? Няма ви дам. Яще яйца. Сега ще събира малко експи. Аре бе, някой остана ли? Никой ли не иска? Кощете. На мен свършиха семената. Кептън Флейм, ако гледаш това, питам те, дали имаш семена и ако имаш, ще ми дадеш ли? Ще ми дадеш, много ясно. Остава да не ми дадеш. Скрън за така. Аз ще дам моркови. Два моркова за два стака семена. Навитак ли си? Отговаря на лъса. Да, това трябваше да е. Пак се отнесах. И завършвам ето тук до това пушещо нещо. Помислих с нещо, бъгаче, както де. Иван Звездев ще готви за вас. И чао!